Трите парфюма, които носех най-често през изминалите дни. Сега ще ти ги покажа. Първият е Pen Elegance Blenheim Bouquet. Парфюм, който съм показвал, аромат, който чаках доста време да се появи на достъпна поносима цена. Този парфюм е създаден в началото на миналия век за братовчеда на Уинстън Чърчил. Уханието не е нищо сложно, лимон и черен чай. Трайността също не е нещо впечатляващо, но ароматът е класически, много интересен, мъжкарски, елегантен, с типичната британска, английска елегантност вътре в тази бутилка. Pen Elegance Blenheim Bouquet. Лято е, все още е лято, така че няма да те изненадам. Вторият вариант, вторият парфюм, който нося най-често напоследък, също е летен, енергичен, свежичък. Това е Dior Homme Cologne, който по някаква абсурдна причина при мен трае 6, 7, 8 и повече часа. Концентрацията му е колон, много е лек. Масово коментарите са, че изчезва и изветрява много бързо. Да, обаче при мен това фреши цитрусов парфюм с ухание на прясно изцеден лимон наистина трае много. То си е до кожа. И третият. Един парфюм, който взех като остатъчно количество, също го чаках да се появи на добра цена, защото вече парфюмите са ми доста в колекцията. Bergamasque от Orto Parisi. Много мощен бергамот и мускус. Това е основното, което ще намерите в този парфюм. Трайността му 12, 15 и повече часа издържа върху дрехите ми и върху кожата. Върху дрехите лесно, но върху кожата издържа и след къпане. Така че Bergamasque определено е парфюм, който си заслужава и един от тези, които не е надценен. Внимавайте обаче, казах и в другото видео за него, не е за покупка на сляпо, защото при някои хора с тяхната химия на кожата може да ухае на пот, на нещо гадно, а не на бергамот, толкова свежичък, сладък аромат и мускусов. Това е Bergamasque.